ми вика. Освен... Добре, чуй го да е. Как лапът се, аз съм толкова грамогласен, лапът те слушава? Как не може да разбереш, защото говоря малко на диалект или какво? Пита ли ще е такова? Ще дойде? Ще дойдеш ли тук, Пепи се интересува дали ще дойдеш? Живи здрави, не знаеш. Кажи и дали баба ще Живи здрави, ако ви поканиш на Виктореската, че ви го докарам да го видиш, че го изтупам един костюм и ти са, при кой си ти? При кой си ти са? При братовчет? Благодаря. Ами братовчет. Знам много какво прето. Това можете да познаеш. Ами братовчет,